Десетки жители на Дунавци се събраха в съботния ден, за да отпразнуват заедно Трифон за Резан. Събитието се организира от местното читалище Феникс 2020 с председател Димчо Скорчев, кмет на населеното място. По традиция от площада потегли шествие под звуците на духова музика, което се отправи към дома на Милчо Димитров. Именно в дома на Милчо Димитров бе пресъздаден и обичаят за рязване. Благодаря ти, че за поредна година ни приемаш в твоя дом да зарежеме. Аз по твои думи каза, че миналата година урожай е бил много добър и то е благодарение на нас, че първи зарезахме. Тая година ти го пожелавам отново и отново. По стар български обичай, знаете, че всяка година празнуваме в кметството и в нашето читалище Феникс празнуваме този празник. Не можехме да пропуснем и тая година този момент. Радвам се, че сме се събрали отново и да благодарим още веднъж на нашия съгражданин Милчо за това, че ни прие отново при него да извършиме това зарязване по нашия обичай. Редом със стопания на къщата бе и царят на лозето Петьо Диков, който пръв отряса лозовите пръчки. Гостите също се включиха в ритуала с пожелание за здрава и плодородна година. Айде, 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 дърния! Айде! Бог да даде повече! Айде на здраве! Празникът в Дунавци бе уважен от редица гости. Сред тях бяха председателя на Общинския съвет Геннади Велков, заместник кметът на община Видин Светослав Скорчев, както и секретарят на Общинската администрация Емилян Ненчев. На всички вас, на вашите семейства, пожелавам много здраве и късмет. Нека 2023 година бъде много по-богата от предишната и да се отървеме от COVID и каквито и да са други заболявания, да бъдем по-богати, да бъдем по-силни и по-разумни и по-търпеливи. Да не сме избухливи и да не стигаме до скандали. Пожелавам още веднъж на всички здраве, щастие и късмет. Бъдете живи и здрави! По-късно жителите на Дунавци се събраха на общоградско тържество в салона на кметството. Кметът на населеното място Димчо Скорчев поздрави присъстващите, като изрази надежда, че лозарите ще произведат още по-добра реколта и призова всички да почитат празници като този и да бъдат единни. Трифон за Резан е свързан с една от най-хубавите български традиции, носещи надежда за плодородие и благоденствие, отбеляза секретарят на община Видин Емилян Ненчев. Привет съм от вас от тази инициатива, защото тя обединява хората и ги прави се причастни към православните ни традиции, християнски, семейни ценности. Пожелавам ви деня на лозата, да имате приятни поводи за наздравици и Свети Трифон да донесе здраве, благоденствие и късмет на всички вас. Нека празникът бъде изпълнен с оптимизъм, удовлетворение и очакване за спорна и благоденствена година. Да са благословени виното и хората, които го произвеждат, се казва още в поздравителния адрес, който Емилян Енчев връчи от името на кмета на Видин. С приветствие към хората от Дунавци се обърна и председателя на местния парламент Геннади Велков. Идвам с удоволствието, защото винаги има добра организация, защото с удоволствие виждам как се пазят традициите, които са част от българщината. Гледам тези млади хубави деца и това ми доставя истинско удоволствие. Искам на този ден да ви поздравя всички, да пожелая на лозарите много и хубаво грозде, да пожелавам вас да сте здрави, да бъдете обединени, да търсим това, което ни обединява, защото ние сме царе във Видин и в Северозапада да се мразваме помежду си, но трябва да търсим това, което ни обединява, за да могат нашите градове, нашите села и нашата община да върви напред. Искам да ви пожелая да сте обединени, да сте единини,
и да работите за това хубаво гречете навци. Желая ви здраве и честит празник! За всички присъстващи на тържеството, самодейците от Народно читалище Феникс 2020 бяха подготвили хубава празнична програма. В нея взеха участие танцовия състав Дунавска шевица и певческата група Росен Здравец.